най-вече на организаторите, които съпътстваха нашето събитие, Галина и Светлана. Мисля, без тях това нямаше как да се случи. Благодаря на всички приятели, които са тук и ни подкрепят и просто с нас в този най-скъп момент. И на здраве! На здраве, на здраве, на всички гости, още веднъж. Прекрасни сте. И още две думи. Да. Да кажа последно с Богом на моя скъп дядо. След толкова хубави наздрави, след толкова хубави казани думи, аз ще взема така още малко, ще взема микрофона, т.е. микрофона между време ще бъде винаги така при мен, но сега искам да ви кажа съвсем накратко откъде е на гости, защото се оказа, че имаме гости от много краища на света. Значи имаме гости от Италия, знаете сигурно. Нашите гости къде?